Еми, какво, освен да ви кажа, здравейте отново с видимо и невидимо и мен, аз или някой Иван Владимиров Нав и всички забавни, забавно развиващи се вън и в студиото са добре дошли да бъдат с нас. Така че днес ще си говорим за нещо, което лично мен много ме впечатли, за една млада дама, която успява да бъде джедай на завидна възраст и да случва едни абсолютно такива неща от бъдещето. Тя носи бъдещето на колело, на самолет и на други превозни средства към нас. Така че съм много щастлив да ви представя Карина Каргаева, която ще ни разкаже за нейните проекти, които и аз се надявам да участвам, така вече съм с връзки, да ме покани тя да участвам един ден в тях. И тези проекти много добре пасват на моите ценности, на това, което аз виждам като високо ниво на развитие на хората. Така че здравей, Карина, кажи и помагай там на другия хълм на зрителите, а така като бай тато. Моля те, представи се, кажи коя по дяволите ти, защо си тук, как не те е срам? Опаднах случайно, но пък ще бъде много хубаво. Казвам се Карина и съм mindset дизайнер. Това е живот, на което си измислих по необходимост, защото това, което ми е най-интересно в живота е как аджеба това между ушите ни се случва, т.е. какви са мисловните модели, които се пораждат в главите ни, как те определят решенията ни, как това определя не само нашите решения, как определя целият свят под една или друга форма, защото така, случило се е, че сме доминиращ вид, не знаем все още как, но да. Някак нашите решения определят много повече от само нашето малко кръгче, нашия живот, нашите тела и така нататък. И това, което аз правя в живота е помагам на хора и организации да бъдат по-осъзнати и да разбират всъщност как тези мисловни модели, тези нагласи могат да бъдат променени, могат да бъдат използвани по по-различни начини, може да бъде творчески този процес и затова съм и mindset дизайнер, защото има арт елемент в това. Да, много яко. Аз лично използвам следната аналогия. Когато човек стане джедай, за него или нея всяка мисъл, чувство или поведение е като дреха в гардероба. И колкото повече си джедай, толкова повече дрехи в гардероба имаш и можеш да си избираш коя днес да носиш, според зависи от времето, обстоятелствата и както така ти се чувства сърцето отвътре. И общо взето от гледна точка на психология на развитието, най-важното нещо за един високо развит човек е самонаблюдението, съзнателността, авторефлексията и способността да шаваш, да се движи, така да се придвижи, да попрескача от един режим на функциониране, мислене, действие в друг. Защото, примерно, това, че можем да мислим логично, не значи, че винаги трябва да мислим логично. Понякога човек трябва да е транслогичен. Затова са ни сложни неща, които ще ги оставим за друг епизод. Но идеята е, че ние имаме различни модели на мислене, режими на мислене, които удобни за различни ситуации, да го кажем така. И то е като една кутия с инструменти. Сега ти трябва чук, вадиш чук, сега ти трябва гек, вадиш гек. Точно така. Така. Абсолютно тъй, че, съгласна. Да. Тъй, че да, това е идеята и зад, предполагам, зад твоите обучения. Добре, ми тогава да минем към това, има нещо свързано с теб и ти свързано с него, което се казва HBS. HBS, Human Business Studio. HBS звучи малко като срамна болест. То какво точно слушам в това? Между другото, мислех си, че това, което казваш, ти е много хубава метафора. Иска ми се да е като срамна болест, защото за лепо, ще се точно така. От човек на човек по най-приятния възможен начин това ще се предава така бързичко, нали, и мащабно. И една безсрамна болест ще се предава. Да. Еми, чудесно, разкажи ни сега за Human Business Studio. Какво точно представлява? Human Business Studio е една агенция за корпоративни обучения и за консултиране, която поставя човешкия елемент в център. Ние всъщност се грижим за големи компании, които вече са утвърдени. Работим с най-големите такива в България, даже съвсем скоро се така поразширяваме малко и в региона. И всъщност им помагаме да разберат как да оползотворят човешкия капитал по-добре и как в тази технологична ера точно пък човешкия интелект да бъде на първо място. Защото колкото и да си говорим, има вече и редица изследвания за това. Стигаме отново до фактора човек. Някъде там той взима решения, някъде там той допринася, някъде там той е ангажиран. И въпросът е къде е това някъде там, т.е. къде е тая златна земя, в която компаниите могат да заживеят, т.е. мястото, където хората са ангажирани, дават най-доброто от себе си,
решават проблеми, креативни са, остават задълго в компаниите и допринасят и в същото време имат по някакъв начин и развитие, т.е. развиват уменията си. Да. Ние се занимаваме да превеждаме една така по-абстрактна тема, наречена управление на промяната, на съвсем практичен език. Т.е. какво означава организациите да се променят, как да го правят ефективно, как да вземат хората със себе си, докато го правят. И се опитваме някак така да предадем знанието, което имаме комбинирано от големите корпорации, в които пък ние сме работили, от предприемаческите инициативи, които сме имали, от всичките кътчета, по които сме минали, дори включително духовно, философски и всякак, за да им дадем на хората една наистина по-задълбочена представа, защото така нашите наблюдения са, че бизнесът в един момент започна малко да се плъгва по повърхността на единствено цифричките и това какво да, пише в един стария модел. Да. Да, стария модел за колко ви е... Изпълнили ли сте петилетката? Да петилетката, КПД-то какво е и така, да, което е чудесен да. Модел, работил до много скоро по обективни причини. Били сме в индустрия 4.0, а сега сме вече може би гледаме към хоризонта на 5.0 индустрия, така че там Карина, проблемите ще са... 4.0, 5, ти тук взе да замеряш, да видиш зрителите с някакви точки, нули, де така, значи спойми дълбоко въздух, имаме време, не трябва, не е нужно да говорим като в реклама за лекарства, така. А така, всичко ще си кажем, ще те изслушаме, въпросът е да акцентираме по-скоро, сега ние не можем да кажем всичко нали, в такъв кратък формат, но да акцентираме някои важни неща, които да останат така да се вдялкат, тази добива моя измислена от мен най-вероятно дума, да се врежат вдялкат и втъкат в съзнанието на зрителите, така че да оставим някакво трайно впечатление като посока. Но това е чудесно. Можеш да кажеш малко в контекста на това, което казвам сега, за разликата между стария модел, който е като един раков модел, където в дългосрочна перспектива, значи стария капиталистически модел на оптимизиране на печалбите, то краткосрочните печалби, там проблемите са два. Първо, не се мисли за хората. Хората са единствено колелца в машината, които в момента, в който спрат да бъдат удобни, биват захвърлени по един много нечовешки, нехуманен начин. И другото, което е, че доказано вече научно, в много изследвания, че този модел наистина е раков, защото краткосрочните печалби изяждат дългосрочните перспективи на една компания и много компании така си режат клона, на който висят, да го кажем така. Защото човек трябва да мисли в перспектива, когато сечеш една гора, ти трябва и да засяваш дървета, а не само да мислиш как тези дървета са, тук ще ги продадем и утре ще изкараме еди какви си пари. Така че разкажи повече да за разликата, т.е. какво означава human centered, защо човек е в центъра на нещата. Какво носи това на една компания? Всъщност, проблемите, които предишната епоха е трябвало да реши и проблемите, които сега ни предстоят, просто са различни. И затова и подходът е необходимо да бъде различен. Какво имам предвид? Проблемите, които предишната епоха направен на бизнес е трябвало да реши, е как наистина да бъдем много високо продуктивни, как да хакнем начина, по който по-малко хора да могат да произвеждат повече, да. За да можем да сме по-ефективни, което е чудесно и е било тогава релевантно. Само, че днешния бизнес и днешната не само бизнес екосистема, но и цялата цивилизация, в която живеем, всъщност се сблъсква с доста по-сложни проблеми и уменията, които се изискват, са умения за критично мислене, системно мислене, да. Творчески решения, включително умението да комбинираш, т.е. да имаш по някакъв начин абстрактно мислене, така че да виждаш на по-голямо ниво, ако щеш дори картинката, за да можеш да даваш и адекватни решения не само на компанията, ами на проблемите. Компаниите съществуват, за да решават проблеми. Проблемите са се променили, компаниите също трябва да променят начина, по който ги решават. Human Centered подход означава да поставим в центъра нуждите, страховете, уменията на хората и оттам да тръгнем да зареждаме двигателя на компанията. Да. И всъщност това означава менеджерите да се научат по по-ефективен начин да комуникират съответно с служителите си. Означава да разбират с какво същество си общуват наистина от среща, че тази комуникация далеч вече не е едностранна. Тоест, дори ако щеш лидерските модели, дай да ти кажа, ти сега ще правиш това. Слушай, Вал. Така, работила с предишните поколения, новата работна сила, включително Millennials и следващите поколения, които идват, имат нужда да знаят каква е мисията на компанията, имат нужда да участват, имат нужда да бъдат равноправни в този работен процес. Добре. И това са някакви съвсем мънички акценти от една крайна... Да. Не, няма нужда всичко. Да. Както се казва сега, само мъничко. Да. Така за зарибявка.
Но това са важни неща, защото практиката на корпоративния свят, аз като човек живял доста години в щатите и там съм бил свидетел на хора, които правят кариера, корпоративна кариера, как тази корпоративна култура ги смила, тя е една месомелачка, където те след това излизат изплюти като сгазани от зил и точно като разплокано куче на, на улицата и нямат и тотално изгоряла нервна система, тотален цинизъм от това, което са видяли там, т.е. те са ни усъкътени хора. И този нов модел създава една много по-благоприятна алтернатива, която е полезна и за хората като индивиди, като служители и за корпорациите като техен дългосрочен интерес, защото, както сочат множество изследвания, които ти знаеш, когато хората са мотивирани, ангажирани с мисията на корпорацията и се чувстват част от това семейство, да го наречем така, когато се чувстват близки с шефа си, а не го смятат за някаква заплаха от някой, който трябва да се крият или нали, да се скатават или нещо такова, хората са много по-мотивирани, емоционално ангажирани, продуктивни и здрави. Здрави. Защото в днешно време основният проблем е точно това, че хората се преработват и когато имаш едни нездрави служители, те или окапват в един момент и ги губиш, или пък работят на 30% примерно. Така че да, ами добре да минем нататък. Чайте да се подсетим от картинките. Тук има едни картинки. А тук може да поканим драгите зрители на един семинар от 2019 година, разбира се, тези, които могат да пътуват във времето. Назад във времето, завръщането на човешки елемент, ти правиш такива семинари. Къде могат да те намерят хората? Хората могат да ни намерят на humanbusiness.studio, е сайта, който съвсем скоро ще бъде нов. Може да ни намерите във Facebook. А това всъщност е едно събитие, което така много ни помогна да разберем как точно пък индустриите, които бяха поканени да участват, виждате, че това беше в партньорство с Siemens, с Тракия економическа зона. Да. Това са, може би, индустриите, които имат най-голяма нужда от реформа, защото по обективни причини те са най-близко до предишния модел. Това са компании, които възприемат човешки елемент като не толкова съществен и които сега те първо чак започват да разбират, че всъщност можем да използваме човека и по друг начин, а не като едно елемент, че от точната линия и като, да, и като туалетна хартия. Така че да, това е едно интересно събитие от 2019. Да, могат да ни намерят във Facebook и могат да ни слушат също така. Защото това е другото нещо, което правим със студиото. Това е H-Spot подкаст, един подкаст за стратегически HR, който ние правим. Това е нещо като G-Spot, но H. Знаех си, че да. Това е нещо, което най-добре ще е. Така. Дай го така по-разбираемо, както се казва. Значи, тази точка е, никой не знае къде, също аз се знам къде, но има така. Си вече семинари как да откриеш G-Spot. Вие точно. Имате The H-Spot. Точно, за да. Това е G-точката на корпорациите, да го кажеш. Да. Дори ако се замислиш в азбуката, G е точно преди H, т.е. като си намери човек, G-точката идва при нас. Значи все много добре го намести. Да. От всичко тръгва от вкъщи, от леглото до корпорациите, права линия. Щастливите хора, които са се намерили G-точката, идват при нас и си говорим за хората в центъра, говорим си за стратегически HR, за корпоративна култура, за организационен дизайн, за всякакви такива хубави неща, съвсем по-човешки. Да. Тоест, каним както наши съмишленици, колеги, ти също, Иван, си бил част от подкаст, точно с този епизод, мисли критично. Да, вярно, аз така съвсем случайно съм си го избрал в моя си епизод. Така че всякакви хора, които биха могли с интересната си перспектива, с начина по който мислят, да допринесат на бизнеса да и той да разширява перспективата си, да разбира в по-голяма дълбочина, къде се намирваме ние всички заедно. Къде се намиргаме? Много ми харесва, така ще се срещнем между намирваме и намиргаме, някъде ще намерим златната среда. Точно така. Чудесно, трябва да видим сега какво ни очаква на номер 5. А, ти ни очакваш на номер 5? И то така малко мислителя на Карина. Innovate Your Mindset, това е друг семинар или какво е точно? Innovate Your Mindset, да, е всъщност един от продуктите за пазена марка на Human Business Studio, който всъщност представлява семинар посветен на това как да променяме нагласите си. Как да иновираме, защото ние всички иновираме процеси, иновираме продукти. Всъщност имаме поле за иновации и на ниво нашия собствен мироглед, нашите нагласи. И това е нещо като смяна на белето. По-конкретно, по-конкретно на комшот, като кажеш иновираме и със сигурност някакви зрители там капят. Какви сте това? Дори чуждици не са, как се казва, това са извънземненици. Затова да го кажем така на по-ежедневен език, както човек си сменя бельото,
Така си сменя и нагласите. Точно така. А... И със същата лекота трябва да се случва и с ентусиазъм. Защото аз вярвам, че... Много миризливо става. Точно така. Човек трябва да подхожда към едното и към другото абсолютно като една и съща дейност. Та, смяната на мирогледа всъщност става с разбиране, става с инструменти, става с поглед навътре. С инструменти, това звучи много тежката артилерия. Няма да влизам в подробности. Не. Да. Имаме, влизат хората в една стена, такава имаме отстрани, наредени към шици, всякакви. И си избират други инструментите, с които да се сменят и бельото, и нагласите. Много добре. Имаме за всеки го по нещо. А така. Е, това, е, това трябва да е мотото на компанията. Имаме за всеки го по нещо, елате при нас. Да. Добре. Така, супер. Значи правите ги тези неща горе, на какъв интервал ги организирате, се ориентират зрителите? Всъщност, откакто сме в тази необичайна ситуация, доста от нещата се преместиха онлайн и това, което правим... Разбираемо, да. Да, в момента работим единствено, не правим отворени събития вече. Толкова много правим затворени въркшопи за лидери от компании, за менеджери, конкретно по темата Innovate Your Mindset също. Даже сега ни предстои с една така водеща банка в, в България да направим точно едно събитие, посветено на, на мирогледа, което е за цялата им структура, за всички служители в България. Така че темата се оказва ей сега точно тъмън в тая турбулентна ситуация, много гореща. Така че ги правим, когато компаниите ни потърсят, когато ние съответно открием някъде, където можем да допринесем. Да. Няма някаква регулярност, която сме си задали по някакъв начин. Сега и без това човек може да планира от днеска до след 20 минути. Така че... Вярно. Това е. Еми, то така, да. Е, тук ще покажем сега една картинка, която включва някои от тези нови mindsets за оптимизъм. Значи тези, които искат да знаят защо емпатията, оптимизма, това да се прегърне, как се казва, ambiguity на български е неопределеността, несигурността. Да. Значи това са едни качества на високо развитите хора. И ако искате да се развиете високо, ако искате и да се развинете високо, ще се обърнете към доктора по психология на развитието и развинтването, който ще ви научи как да ги постигнете тези неща, защото всъщност следващия ми въпрос към теб беше, че да, ти ги преподаваш тези неща на корпоративно ниво, но те почват на човешко ниво. Тоест, когато трябва да се случи такава промяна, човек трябва да изгради капацитета за мислене в системи, за функциониране в такава неизвестност и несигурност. А това са неща, които биват развивани. Не си ги купуваме от магазина и не си ги навличаме като апрески и ушанка и цвички, а трябва да ги развием и това е един процес, който не е никак лек. Имате ли някакъв план да предлагате индивидуални обучения, т.е. дори в корпоративния контекст на големите фирми, вие трябва да адресирате индивидуалните нужди и капацитет на тези служители, които са на ръководни позиции, които трябва да въвеждат и изпълняват тези нови стратегии, които им предлагат. Так, каква е вашата политика там за работата с индивидуалния човек? Да. Всъщност, Mindset Designer, начинът по който в началото се представих, идва, защото разработваме методология, която се нарича Mindset Design, т.е. това е процеса, през който пък индивидуално минава човечето Хикс, независимо от това в каква роля е, но включително и в менеджерска. Иска съответно да разбере как се случва тази промяна на гласите конкретно за него. Тоест, това е един процес, през който съответният индивид може да мине. И това, което аз правя индивидуално, е правя mindset design сесии, които умишлено се опитвам мъничко да избягам от думата коучинг, защото то не е чиста форма на коучинг. Достатъчно предполагаме. Мръсната форма на коучинг. Ние вече си съставяме мнение за теб с инструментите, H-стопа и всички тези и мръсния коучинг. Добре, добре. Ами, да, някой ще им хареса точно така, да. Да. Всъщност има процес за това нещо. Индивидуалната работа съм абсолютно съгласна, че е в основата на нещата, защото няма такова нещо като групов майндсет. Нали? Има по-скоро има някъде там. Кадаив. Има групов кадаив. Тотално разговор отиде в друга посока, но да. Работим и на индивидуално ниво. С благодарение на тази методология правим индивидуални сесии. Хората си поставят цели така, както си поставят цели дали искат да свалят 5 кг, само че в контекста на, на гласите, съответно и на моделите, в които мисля. Добре, значи чакай само да видя, тук натискам някакви неща, да, сменяме клавиатурата. Да, идеята е, че ето както на предишната картинка имаше learn from failure, да се учиш от провалите. Примерно едно от нещата, които почти всички успешни хора казват е, че те дори търсят провала в смисъл, че не се страхуват изобщо да правят грешки и да се провалят, докато един по-обикновен човечец
се опитва да си, да си котка, да си пастри егото. Както така, тази дума пастри много ми харесва, каквото означава тя. Да си пастриш егото, да не ти си го накърниш, да не се проваляш, да не те видят, че се провалиш, това е много страшно. А всъщност успешните хора са точно обратното. И това е поредното нещо, което един човек учи с израстването си. Колкото по-израснал менталното развитие един човек, толкова повече не се страхува от провалите, възприема всяка грешка като възможност и непрекъснато върви напред и всичко е гориво за неговото Ферари. А не да се живее в страх и във вечна предпазливост, да не се направи грешка и така да си седиме капсулигани в някакви стари модели, не много продуктивни. Така че да, така, какво исках да питам още? А да, имам един много интересен въпрос за тебе, като ти говорим за майндсет, разтълкуй ми поговорката ум царува, ум робува, ум белия делфин. Така, обясняваме за нашите зрители. Ум царува, ум робува, ум белия делфин може да се разтълкува като първо да разберем кой е господаря, т.е. дали ние сме господари на ума си или той на нас. Ако той е господар, ние сме слугите, ако ние сме господари, той е слугата. Ако ние сме господари и слугите, ние сме и делфина. Ние сме и делфина. Тоест идеята е да станем делфин в едно изречение за всичко, което става до така, има общо с майнцета. Целта е да станем делфини, които така волно да правим и така нагоре надолу през едни вълнички. И белотата пък от друга страна идва от факта, защото той не е просто делфин, той е да, бял той е делфин. Нещо като бялата лятоица, ама делфин. Точно така. Това е защото той е като белия лист, на който може да се нарисува каквото ти хрумне и това, което ти казах в началото, много ми хареса, че човек не е една статична личност, личността е флуидна и всъщност да. На този бял делфин човек може да си нарисува еднорог. Графити, или графити каквото иска. Или каквото му душа иска. Точно защото ние във всяка една секунда така, имаме усещането, че сме една и съща солидна личност. Това е просто защото човекът се събуди сутрин и се погледне в огледалото, не е лошо да знае кой е. Да, да няма такива постоянно чуденки. Да не кажеш, здравей, Пепи! Как беше, кой беше там? Да, познат ми обаче. Но да, и да има някакси свободата да твори със себе си. Да, аз ще ти споделя. Това беше една много богата интерпретация, много ми хареса. Аз ще споделя и моята. Тя е по-концептуална от гледна точка на това, че взимаме нали, една поговорка ум царува, ум робува, ум патки пасе и вкарваме един детски герой от соца, ум белия делфин, който ни в клин, ни в крачол, както се казва. Се появява там. Какво е това? Всъщност, това е умението да се смесват категориите. По същия начин може да се смесват и нагласите, така наречените mindsets или ментални модели. Високо развитие човек може да прескача от един модел на друг и да ги смесва заедно два модела, ръка за ръка, там където това е полезно и приятно. Но въпросът е, че тази поговорка някакси така съвсем случайно, тя на шега някой го е измислил, но много добре се връзва с моята концепция за ментално развитие, а и ти много добре допълни с господаря и нали, графитито и така нататък. Супер! Така, ами добре, ти имаш ли някаква житейска рецепта така? Тоест, рецепта за житейски дизайн. Как човек да си стане един дизайнер на собствения живот? Дай някакви конкретни такива мънички упражнения, практики, откъде да се почне, примерно. Всъщност, те са пак много и най-различни в зависимост от лайфстайла на човека, но ще кажа това, което мисля, че в днешния ден е изключително важно. За да може човек да бъде повече в себе си и по-малко в света и малко да, така, да попритихне и да не се вълнува толкова от всичко, което се случва в шумния околен свят. Едно от много хубавите неща, които открих за себе си е начинът, по който използвам социалните мрежи. И да, вероятно много често сме чували препоръки да си сложим дори таймер, колко време да използваме и така нататък. Ако може изобщо човек да експериментира за една седмица да си махне мобилните приложения тип Facebook, LinkedIn, Instagram, всичките тези, дето постоянно пюкат и, нали, и си измислили всъщност много добри модели, по които да крадат вниманието на хората. Да. Дори за тази една седмица човек наблюдава как фокуса му на внимание се обръща повече навътре. И всъщност човек да бъде дизайнер на собствения си мироглед включва това той да може да се обръща навътре. А това умение всъщност изцяло го губим понякога, то закърнява, защото сме постоянно навън света. Хайде сега да видя кой ми е харесал снимката. Ким Кардашиан си е сложила 480 кг, няма да казвам какви атрибути. Промишлен силикон. Всичко останало, да, промишлен силикон и оцелява, нали, топ доглавия в някоя медия. Да, да, да. И всичко това, нали, заедно с всичката ситуация, в която сме в момента и това, което и медиите така учтиво допринасят да нашата психоза. Допринасят с едни много тежки, да не казвам точно какви инструменти, като си говорихме, не ги подават
с инструменти. Така, да. Така че притихване от това. Притихване. И просто експеримент. Да, аз малко само ще добавя, че то всъщност повечето хора, този човек се ражда два пъти. Втория път се ражда, когато разбере, че света, с който бива затрупан всички тези медии и така нататък, не е обективния свят. Обективният свят е вътрешният свят, където човек познава кой е, където може да ръководи собствените си нагласи и интерпретации, защото външният свят винаги е един интерпретиран свят. Тоест, малко или много, ако човек няма същност, както са повечето хора, няма собствена идентичност и каквото им налее масовата култура, и най-вече бизнес интересите на фирмите, корпорациите, интересите на политиците, хората биват до голяма степен програмирани да харесват други неща, да вършат други неща, а изкуството човек да погледне навътре и да си изгради, да си стане собствения дизайнер, така наречената идентичност, развита личност, това го постигат много малко хора и си един процес доста ангажиращ, т.е. човек трябва съзнателно да стъпи на тази пътека и да развие тези качества. Наскоро четох една много интересна статия, която се казваше най-ценното качество, за което никой не говори, и автора в рамките на 5 странички обясняваше точно това, защо човек трябва да се научи да прекарва време насаме с себе си. Тоест, това е абсолютният фундамент на изграждането на собствена идентичност и развита личност. Човек да прекарва време надалеч от телевизор, медии, телефон, дори от хората около себе си, просто време насаме, което да съзърцава света, да обърне поглед навътре и да помисли кой съм аз, какво ми е интересно, какво е светът за мен, да си зададе и такива екзистенциални въпроси. И е много интересно, че повечето хора не си дават сметка за това, до каква степен са, точно като във филма Матрицата, те са просто програма. Аз затова винаги предизвиквам всеки човек около мен да се опита една минута да не мисли за нищо, за да види доколко е роб на ума си. Повечето хора не могат една минута да не мислят за нещо. Ума е абсолютен гостехен господар и си вилне като един разюздан кон, на където си иска, и непрекъснато си цикли за някакви неща, за минало, за бъдеще, за това какво могло да бъде или какво ще щяло да стане. И за това вече стават много популярни такива семинари, каквито и аз предлагам по благоденствие и по съзнателност, където наистина и ти правиш нещо такова, където човек се научава да бъде господар на ума, защото ума е един инструмент. Както казват тези основоположниците на програмата за съзнателност в Масачузетския университет, съзнанието включва ума. Тоест, ние имаме едно голямо съзнание, което е съзнание. Ума е част от това съзнание, то е по-малка част, то е инструмент на съзнанието. Проблемът на повечето хора е, че те са затворени в ума, те нямат достъп до съзнанието си, няма наблюдател, няма човек, който гледа ума и го контролира, и това ги прави абсолютно зависими от това кой каква програмка сложи в този ум, което е много тъжно. Добре, нещо за заключение, така пак някакви съвети да дадеш или ежедневна практика, освен това с оставянето на телефона, което е супер добро и е наистина, някакси може би това е най-просто нещо, което мога да направи човек, да си остави докато се храни, докато общува с близки хора. Мен наскоро една моя клиентка ме шокира с това, че тя ми обясняваше някак вече до такава степен пристрастена към телефона си, че тя си гледа телефона и си текства и си лайква, докато си играе с детето си, което мене буквално ме стресна и си казах, о господи, нали, тук наистина си има нужда от интервенция, защото това е страшно. Така че да, някакви финални думи, нещо да ни застреляш. Това е така малко като, ако сега примерно изляза на улицата и ме блъсне кола и умра, трябва това да ми е последното изречение. Да, нали знаеш, famous last words. Famous last words. Тук ще кажа един лав, имало марпомна, кой не Гьоте, а някой беше, той такъв усещал, че умира, искал да каже нещо и не мога и ги казва, кажете им, че съм казал нещо. Да, само били последните думи. Не, защото мисля, че Гьоте беше казал светлина, повече светлина, да. Или Бетовен. Един от двама. Няма значение. И нали този другия някакъв, като много известен беше, който обаче му свършил, как така, му достигнал терен. Да. И каза, кажете им, че съм казал нещо. Ти вече си имаш последни... Значи, аз понеже съм така един умерено несериозен човек, сега точно преди да влезем в студиото ми попадна една много хубава картинка, която мисля, че някакъв пак такъв като рисунка на философ, и отстрани пишеше мъдрост от този философ, която гласи: животът е кратък,
Яще ме кити. И аз мисля... Отдолу подпис Умбелия Делфин. Мисля, че по-мъдро нещо в днешния ден трудно ще ми се получи, но също така и искам и с хората да са любопитни за това какво наистина представлява мирогледане, защото е интересно и защото е начина по който можем да имаме най-различни преживявания в този живот. И да имаме много широк спектър на преживявания, а не много тесничък и мъничък и в коловоз. Да. И това е вълнуващо, защото не е ясно дали се прераждаме. Нека си го кажем честно, буддистите ми приятели, не се знае, може би това ще е, дайте да го направим изключително. Да. А така, аз обичам да казвам, че човека, който си е собствен дизайнер на живота, може да живее множество живота. Точно така. Да. Защото както човек може да сменя нагласите си, режимите на мислене, това за което си говорихме до сега, така той може да сменя и начина си на живот. И да живее и като бохем, и като професионалист, и като родител, и като приключенец, и паралелно да ги живее множество животи, така че те взаимно да се допълват, а не да си пречат. Или, както каза ти, в най-тривиалния, прозаичен, просълзяващ ме от тъга случай, където човек живее само един живот. Върви си по едни и същи релси, докато не си се блъсне в една стена, която си го чака някъде в бъдещето, която е там за него. Така че това е от нас. Благодаря ти, Карина. Беше супер. Това е от нас днес и ще си говорим пак за тези неща. Гледахте видимия Иван Владимиров Навт в видимо и невидимо за забавно развиващи се. А сега аз съм невидимия Иван Владимиров Навт, който ви говори. И искам да ви кажа, че режисьор и оператор е Бойко Бочев. Анимации и 3D дизайн Васил Бочев. Приликите между фамилиите са абсолютно не случайни. Цифровото студио е предоставено от InSat Electronics OD. Предаването са използвани лични и безлични материали и цитирани материали съгласно Creative Commons. Гледайте видимо и невидимо всеки делничен ден от 7 вечерта. Защо 7 вечерта? Почетете си хороскопа, там ще пише. Гледайте, за да не ви преразказват.